Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в петък. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Нека слънчевото и изключително сухо време през последния месец не ви заблуждават. България не е пощадена от климатичните промени и затова говори факта, че десетки, дори стотици български селища нямат вода или са на жесток режим в момента. Промените в климата са точно това. В резките промени суша, порой. Катастрофалното наводнение във Валенсия, което отне живота на повече от 150 души, поставя въпроса за това дали и как са подготвени или не местните власти и хората. Как са подготвени да реагират или не на предупрежденията на синоптиците, дали на време идват на мобилните телефони сигналите за тревога. За това, какъв е механизмът, по който глобалното затопляне, промяната на климата причини серията от бедствени валежи в Италия, в Южна Франция, сега в Валенсия. За това ще говоря с Анастасия Стойчева, синоптичка в Националния институт по метеорология и хидрология. Добър вечер, госпожо Стойчева. Надявам се, че и камерата ще бъде включена след малко. Чуваме ли се? Аз ви чувам, да. Включете си камерата. Имате още няколко минути и веднага след хедлайна ще говорим с вас. Като говорим за наводнение, е много важно да бъде казано, че бясното застрояване не само в София, но и на много места в страната създава условия за наводнение при първия сериозен порой. Спомнете си бедствието в Царево и постройките, които са били изградени по сухите дерета. Същото става и във Варна, където не спира скандала с тихия преврат, който беше извършен срещу кмета от ППДБ от Общинския съвет, в който представители на ГЕРБ, Възраждане и проксита на така наречените тимаджи ограничиха правата на пряко избрания кмет Коцев. По този повод в Твитър бившия посланник и шеф на канцеларията на бившия външен министър Николай Младенов, Никола Рачев, Валери Рачев написа: кметът на Варна, Благомир Коцев, е първият истински мъж и държавник, който се опълва на Тим и другите мафиоти от региона. Сам е, но се бори страхотно и ако местните хора, не общинарите, го подкрепят, може да обърне палачинката и да измъкне града от калното дъно, пише Валери Рачев. Да кажа, че тимаджи идва от абревиатурата Тим на силовата групировка, която в морския град беше еквивалент на СИК и ВИС-2 с симпатии и неуспешен бизнес в Русия, групировка, която трансформира на национално равнище възможностите си след това чрез химимпорт в бизнесите на България, разстрахователя Армеец, банката ЦКБ и пенсионното дружество Сила. Добре е тези неща да се знаят и казват. Така влизаме в общинската софийска тематика, затова колко пласта има, например, в скандалния случай с неотчуждения имот на булевард Каблешков, който е символ на завладяната съдебна система. Затова, че от 1 декември до 28 февруари ще бъде забранено влизането в центъра на София на замърсяващи коли от така наречената първа и втора екогрупа. Как ще бъде контролирано това и какъв е общинския урок от Варна за София, как плаващо икономическо мнозинство може да извърши тих преврат. За всичко това ще говорим с Бонка Василева, общинска съветничка от Продължаваме промяната Демократична България. Спаси София, добър вечер. И благодаря, че сте с нас. Нямате против и да говорим и за вашия поглед за след изборната обстановка. Разбира се. Предполагам, че няма изненадане от това, че както служебният министър-председател Главчев, така и вътрешният министър Илков не коментират по същество шокиращите доказателства за изборни измами и нарушения. Обобщено реакциите им звучат така. Същото беше и на миналите избори, което, разбира се, е вярно и точно в това е проблемът. А в продължение на снощните разговори с Георги Харизанов и с Арман Бабикян за дилемата пред Борисов, правителство с или без Пеевски, ето коментара на карикатуриста Христо Комърницки от вестник Сега. Бойко, спиш ли? Да, тихо. Готов ли си за ГЕРБ ново начало? Виждате. В деня на народните будители не е необходимо да се говорят високопарни и безсмислени думи. Театралното дружество «Конфликт» отново представя на 8 и 27 ноември дебютния си спектакъл «Архангел Михаил» по текстове на писателя Георги Марков. В разгара на атаката на националистите срещу пиесата на Бърнард Шоу в Народния театър, режисьорът Джон Малкович попита: това ли е СБП, който изключи от редиците си Георги Марков по време
на диктатурата на Тодор Живков. За всичко това ще говорим с актьора Румен Троев, но ще видите и пълния запис на Боряна Йовчева от TikTok за скандала с дом за хора с увреждания във Варна. Пълен запис, който ви обещах снощи, но заради липса на време не излъчихме. От световните теми скандално е, че както каза днес президентът на Украина Володимир Зеленски, западните държави имат никаква нулева реакция на това, че виждате войници на севернокорейския сталинистки диктатор са използвани от Путин колегиално в агресията му срещу Украина. Нещо повече, според говорителката Захарова, руският външен министър Сергей Лавров планира да посети Малта през декември, за да участва в заседание на Съвета на външните министри на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Лавров, който е под персонални санкции от Европейския съюз, Съединените щати и Великобритания от края на февруари 22-а, за последен път посети държава от Европейския съюз през декември 21-а. Това беше по време на срещата на същата организация в Стокхолм. 4 дни преди изборите в Съединените щати, преди избирателите да решат кой ще бъде следващия президент на най-могъщата държава в света, Харис или Тръмп, нали ги познавате тук на тези детски снимки. Камала Харис получи подкрепа от Дженифър Лопес. В една емоционална реч, редувайки английски и испански, поп-звездата от пуерторикански происход каза, че предстои исторически момент за Съединените щати, които могат да изберат за пръв път жена президент. Собственикът на Twitter и на SpaceX, Илон Мъск, нагло продължава да купува гласове и вече е обект на американското правосъдие за това. Освен виждате лотарията с печалба по 1 милион долара, Мъск се е прицелил в един от важните, толкова решаващи за победата на изборите, така наречени swing щати. Става въпрос за Пенсилвания. Мъск, виждате, предлага по 100 долара на всеки, който подпише петицията «Пак Америка» за неговия комитет за политическа активност, който, знаете, подкрепя Тръмп. Две думи за времето сега на фона на кадри на живо от Мадрид. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис. Да кажа, че надявам се само след секунди с Анастасия Стойчева ще говорим за Валенсия, но и за това, че в България от утре вечерта облачността и вятърът от северо-исток ще се увеличават и през нощта срещу неделя ще нахлува студен въздух, но утре все още ще бъде топло с максимални температури между 20 и 25 градуса, в София 20.